тук си за да поспинкаш малко или дрямка, нали? Да, добре. Чакай тук. Сега ще те чекираме. Само да те намеря тук. Тук. Малко бюрократичен процес, но ще трябва да... Да, ето те. Окей. Така, не се притеснявай. Ще стане много бързо и релаксиращо. Няма да имаш никакви проблеми. Тук си за да спинкаш. Така ли? Добре, така, значи. Вим часът. Часът е... така. Сега ще трябва да видя обаче лична карта, за да мога да те регистрирам. Лична карта или паспорт, или какъвто и да е вид идентификация. Окей, така. Добре. Тук има така, добре, значи ще започна с това да ти регистрирам името. Така, добре. Имаме ръст, това е за да ти намеря подходящо легло, възглавница и така нататък. Прекрасно ръст. Всичко останало нямам нужда от друга информация. Така, много важна част сега. Тук си за да спиш, да спинкаш дълъг, приятен, мек, небезпокоен сън или просто за дрямка. Защото, окей, знаеш какво ще направим с теб сега? Ще те сложа за дълъг сън, хубав сън, да кажем 10 часа. Ако искаш, можеш да се възползваш, можеш просто да дремнеш няколко пъти, да гледаш YouTube видеа, да четеш, да си слагаш неща в дневничето или каквото си искаш. Обаче, разбира се, няма да те таксувам. Тук всичко е про боно. Така че ще сложим дълъг, приятен, спокоен, удовлетворяващ сън. Точно така. Окей. Сега, тук сме готови. Само ще въведа тази информация в компютъра. Добре. Така. Не се притеснявай. Можем да ти изглежда като тежък официален бюрократичен процес, но истината е, че това е част от преживяването. И информацията ти е абсолютно частна и няма да се възползваме от нея по никакъв начин, само за нас, за нашите файлове. Така, добре. Супер. Радвам се да те видя тук. Радвам се, че може да дойдеш да си починеш малко от невероятните тревоги на ежедневието, с които ми се струва, че се справяш отлично. Браво. Браво. Ако нямаш против, ще ти попляскам. Малко. Браво. Браво, гордея се с теб. Браво. Така. Мога ли само, ако може, да си позволя? Ето тук. Само ще махна няколко тревоги. Искам, когато си легнеш, да си легнеш абсолютно спокойно, без никакви проблеми. Или поне нещата, които мога да премахна, да ги премахна аз.
Изглежда, че носиш доста тревоги в себе си. Ще трябва да се постарая за малко повече от обичайното. Окей? Не се притеснявай. Добре. Слушай сега какво ще ти кажа. Искам да знаеш, че всичко е наред. Че аз ще се погрижа за теб. Искам да ти кажа, че този дълъг ден свърши. И с него и ти можеш да се отпуснеш. И просто да бъдеш себе си. Може да не бъдеш нищо. Можеш да бъдеш просто едно парче месо, който си лежи с затворени очички и позволява на един загрижен млад момък да се погрижи за теб. Добре, така. Чакай да видя какво имаш тук в малкото ушенце. Да, виждам. Супер. Знаеш ли, реално правя много добър прогрес, много бързо. Даже мисля, че това е безпрецедентен прогрес. Затова трябва да го запиша това за шефа. Така. Абсолютно прекрасен индивид. Без никакви отличаващи се негативни характеристики. Служителят на смяна се наслаждава на процеса. Всички мерни единици са в ред. Мисля, че да. Не ми се струва да имаш кръвно, не ми се струва да имаш някакви проблеми тук с дишането. Всичко това обаче се абсолютно дори да имаш проблеми. Мисля, че много добре се уравновесява предвид факта, че просто много сладко, много сладенько си спинкаш, много приятничко си спинкаш. Така че добре. Всичко е наред и ще бъде наред. Да. Супер. Добре. Служителят наблюдава специфична нужда от масаж на скалпа. Така. Искам, ако обичаш, разбира се, не мога да ти се разпореждам тук. Ти си шефа, в крайна сметка. Искам, ако обичаш, да се отпуснеш и да ми позволиш
с твоето благословие и с твоето разрешение бих искал да докосна главата ти и ако може ще почеша тук и ще те помасажирам на някои ключови места. И ми се струва, че пътят към сънята е път, по който потеклиш в момента. Определено виждам, че имаш нужда от такава процедура. Благодаря ти, че дойде и потърси моята помощ. Благодаря ти за отвореността, благодаря ти за това, че имаш смелостта да отидеш и да потърсиш малко подкрепа. Много хора смятат, че това е признак за слабост, но всъщност дори в българските приказки и легенди съединението прави силата. Ето бате, щупи ги тези пръчки, не можеш да ги щупиш, като са всичките са брани в едно стъркче, бате, не. Ако обаче пробваш да щупиш тия една пръчка тук, веднага ще стане, бате. Ама няма такива работи, ако сте всички заедно, нали? Мисля, че точно така е казал на децата си, кой беше? Бащата на Спарухов беше, съжалявам, не си знам историята. Въпреки, че това е легенда по-скоро, но така е. Ето елате. Тук виждам специфична зона с специални нужди, за които трябва да се погрижа незабавно. Браво! Искам да те похваля за твоето търпение. Да те похваля за това търпение, за този стоицизъм в лицето на такива процедури. Не, че е болезнено, но просто знам, че може да е малко плашещо да позволиш на някой да е толкова наблизко. Но ето ме точно тук, до твоето ушенце, и тук правя моите магии. И ти просто да се движиш, дори не мърдаш. Каква смелост, каква храброст, каква сила на душата. Браво, браво, браво. Браво на теб. Така. Браво, създанице. Така. Добре. Браво, бе. Такива клиенти като теб, такива посетители. Ако всеки ден, цял ден съм
щастлия. Направо ти казвам, няма никой да си напусна работата. Не, че си го мисля да е активно, просто... Дори не знам какво ти говоря в момента. Важното е, че сме живи и здрави, нали така? Нали така, да? Важното е, че сме живи и здрави. Важното е, че сме живи и здрави. Ето така, всичко е наред, всичко се оправя, всичко се нарежда на своето си място, без никакви проблеми. Браво. Браво, бе, браво, бе, браво. Гордостта ми. Така, окей. Може да се каже, че процесът е абсолютно завършен. Готовността ти да отидеш и да си спинкаш, или да си нанкаш, или да си дремнеш, каквото и да е, каквото душа ти пожелае, е на лице. Тази готовност е на лице. Време е ти да потеглиш към своето легалце. И да се отпуснеш. Аз лично мисля, че си го заслужи предостатъчно. Браво на теб. Браво. Хайде сега. Не се бави. Не се бави. Просто си признай, че трябва да си починеш. И така.